Хайде да се отворят! Ще даваш хубаво, бе! Ей! Събира на хубаво! Това куче е тричано всяка година. Майто специалист на лова. Ето, вижте. А ти колко чати си трича? Да. Цяло лято храката се трича с колко. Особено ще те трича в нема. Ой, колко докара. Хора, искам да ме чуете и мене. Всеки има право на думата. Дошли сме и не сме против вашия празник. Напротив, празника ви е много хубав, че го има. Точно така. Не мъчете само животните. Разберете, на вас ви се струва, че нищо им няма, а на тях не им е приятно. Всичките се криете за тумата традиция. Ама ако загледате вашите репортажи от предишните години, вие самите казвате, че това нещо е от дядо ви от 50-60 години, че е имало тук много егреци, които вие имало много кучета и сте го правили, за да плашите кучетата да не идват в селото. Казват го ваши хора, има ги снимани. Дайте да седнем и да измислиме как да я продължиме традицията, ама да не мъчите кучетата. Не мъчете животинките. Ако искате всяка година ще идваме при вас да правим празник още по-голям.